Днес съм решил да прочета нещо, което написах преди няколко месеца, но понеже е рано сутринта и все още не съм се събудил, нека се направя едно кафе и почваме. Няма си на идея тази чаша ще влезе ли тук. Супер. Тази кафе машина е подарък от баба ми, за което страшно много я благодаря. Защото нямам 100-200 лева дам за кафе машина. Жената каза, че за нея тази кафе машина прави прекалено силно кафе и просто ми я подари. И така реших да спестя някой лев и да си правя кафе в тази изключително проста система. Има нещо специално в равномерното поклащане на хамака, в чуроликането на птичките и монотонното обаждане на кокошките в кокошарника. Дори движенията на листата на дърветата и това на дрехите на простора отвън са в един и същи ритъм. Ритъм, който можеш да усетиш само когато си тук, на село. Далеч от всичко и всички. От графиците, колите, високите сгради, шума и лицемерието на хората. Тук си сам, с природата и мислите си. Времето тече бавно, не бърза за никъде. Дори няма нужда да се показва така, както го прави в града. Няма светофари, които да отбряват секундите. Няма тълпи, които машинално да тичат, да бързат за някъде, където и те не са сигурни защо отиват. Напротив, тук има малко неща, но всяко от тях си знае мястото. Във всяко нещо и движение около теб има смисъл. Не от логиката на оптимизацията и ефективността, а от логиката на съществуването, на битието, на онова, което е, просто защото не може да бъде иначе. Виж облаците, Балкана, магарето, дори мухите, ако щеш. Всеки един елемент на природата изглежда сякаш е свързан с друг. Дори на пръв поглед да изглежда, че мухите са хаотични и летят просто ей така, без причина в пространството, ако се вгледаш продължително, ще видиш, че те правят кръгове, които са завършени. Същото е и при бялата пеперуда, кацнала върху цветето в градината. Същото е и при всички други насекоми и животни. Аз съм сигурен, че този красив селски пейзаж се задвижи от нещо много могъщо, но и просто. От една изначална логика, според която всичко е част от цялото и няма как нещо да бъде нещо, което не е. Може би Айнщайн по същия начин интуитивно е усещал свързаността на нещата и цял живот е търсил математическото проявление на това, което се опитвам да опиша. Но да се върнем на село, където съм в момента и където природата ми говори по своя си начин. Гледайки систематичността на всичко тук, осъзнавам, че ние хората сме единствените същества, които са способни да се обърнат срещу себе си. По-точно срещу природата си или най-точно да бъдат това, което не могат да бъдат. Може би за това Шекспир поставя въпроса така – да бъда или да не бъда. Защото само ние хората можем да зададем подобен въпрос. Защото за да изберем да бъдем, т.е. да преследваме истината, да живеем според основните, изначалните закони на природата и Вселената, не е лесно. Напротив, оказва се много по-трудно от всичко друго. Но ако не избереш да бъдеш цялото си сърце, то поначало си избрал да не бъдеш. И може би за това света е толкова сбъркан. Затова светофара отборява секундите и ти даваш газ без да се замислиш за къде и защо си се разбързал толкова. Така е по-лесно просто, така сме свикнали и не знаем друго. Но затова и се получават задръствания в градовете.
Затова много пъти в живота ни се държим неестествено, вършим безсмислени, противоречиви на нас самите действия. Затова човек трябва да идва на село по-често. Да бъде сред природата и да усеща нейния естествен ритъм по-често. Тогава осъзнават, че задръствания и светещи таймери са нещо изкуствено, неприсъщо на човека. И че песента на птиците, поклащането на листата и обаждането на кокошките от курника са част от него. И че той, човекът, е част от цялото. Благодаря ви, че останате с мен, докато се чета разказа от моя тефтер. И да, благодаря за гледането. Абонирайте се за канала, ако ви харесват съдържанието, което създавам. И ще се видим скоро отново.